Просто седиш и си казваш абсолютно, примерно така, хванал си телефона и говориш на гласово или говориш по телефона и казваш абсолютно всичко за твоя живот, на това, на ония и така нататък. Значи другите хора не са за това да ви бъдат секретарки, по никакъв начин. Това няма да помогне нито на вас, нито на тях. Единственото нещо, което правите, да разхвърляте енергията си и така всъщност вие отново да не успявате да вървите по вашата пътечка и да влизате в тази цел. Защото когато имат, представете си, това е вашата цел. Когато това е вашата цел и ако казвате тази цел на други хора, енергията на другите хора спрямо вашето виждане прави ето това непрекъснато. И когато прави ето това непрекъснато, нали, това от много страни, не от един човек, тази пътечка, какво прави освен да се разваля? Нищо повече не прави освен да се разваля. Точно поради тази причина просто мълчим, работим, задаваме си целите и се примирете с това, че може да сте скучни. Примирете се с това, че не е нужно да се доказвате на никого. Примирете се просто да бъдете себе си и да правите това, което ви харесва, за да не търсите обществено одобрение, защото това обществено одобрение просто се търси от абсолютно всички.